Не съм запозната с проекта на РМС, поради факта, че бях извикана на изслушване. Нямам информация този проект да е изпратен за предварително съгласуване във Външно министерство. Не съм запозната с самия текст на документа. Абсолютно сте права, че позициите, които България трябва да представя в рамките на Европейския съюз, с изключение на ОВППС, минават през Съвет по европейски въпроси, за което всъщност на днешното заседание на Министерски съвет, на което аз не присъствам, присъства заместник министър, сме представили рамкова позиция за предстоящото заседание, така както изисква закона и така както е съгласувано с всички останали министерства. Не знам как ще протича тая процедура през Комисия по външна политика и така нататък, но и какво се цели. Аз вече се опитах в допълнение да ви запозная с това какво външно е постигнало в работните срещи с председателството на с френското председателство до етап, до който наистина позволяват правомощията на външно министерство. Затова подчертах няколко теми, които излизат от правомощията и вече има процедура. Знаете, внася се доклад през министерство. Ако има нужда от промяна на рамковата позиция, от промяна на декларацията на Народното събрание, процедурата мисля, че е ясна на всички вас. Добре, заповядайте, покажете го на госпожа Генчовска. Благодаря ви, госпожо министър. Извинявам. Сега ме изпратиха. Така. Въпросът ми беше, не е ли нарушение на правилника, не е ли начин за обикаляне на външно. Те казват, едва ли не. Добре, може после в отношението да изложите становище. Завъртането на отношенията има предвид. Така. От групата на Движението за права и свободи въпрос. Заповядайте, господин Карадая.